телефон. Добър ден на поредния, който успява да се свърже с нас. Добър ден. Слушам ви. Извинявай, слушам те. Как се казваш? Дани се казва. Слушам те, Дани. Значи, обаждам се по принцип, защото днеска съвсем по принцип обсъждаш такива теми, които са реални и точно днеска си прав. Аз съм, но за съжаление така мислим младите инициативни хора, които... Приятели, знаеш ли за какво става въпрос? Слушам. Защото, както казваш, тя точно 7 клас станах и аз диско водиш. До днеска работа пак тук в Перник работа, но става въпрос за това, защото гледам повечето хора взимат 50 марки, идват и се напиват. Аз поради проста причина, че не се напивам, изкарвам 50 марки на вечер. И мисля, че въобще не са достатъчно тези пари за труда, който си хвърлил и за апаратурата, която си купил. Говорят и примерно, аз работя не работя с апаратура, примерно. Знаеш ли какво ми каза преди малко моят режисьор? Че е започнал и ми показа тук от хотела как е боядисвал през бордюр бели бордюрите, а след това е продавал на някакъв диджей касетите. И въобще не го е срам от това. Няма срамен труд, бе. Вие знаете ли, примерно, че аз имах втори албум, най-продаван в България, 7 седмици най-продавана касета в България. Брачет, има ли малко фона, че се надвиквам? Та значи имах втори албум, 7 седмици най-продаван в България, обаче не ми стигаха парите, не че съм лаком, по принцип аз съм от тия пройдохи с редките пръсти. Каквото се изкара, се изпива и изяжда. Мислим, че я съм от тия. Моля? Мислим, че я съм от тия. За това са парите. Те не са да ги къташ и да обслужваш малумните желания на някакъв малумник, който се е пръкнал от теб. Отново пак си прав. За какво трябва да го хрантуте този нещастник? Защо? Защото някой път съм се опуснал и съм обдул корема на жена си ли? Айде, няма нужда. Нека сам да се справя с живота. Та идеята ми е, че аз отидох на националния стадион, играеха България и Грузия и аз продавах семки. Въобще не ме е срамо това. Ходил съм на стадиона на ЦСКА, всички ЦСКАри ме познават. Въпреки всичко, въпреки че съм лескар, те идваха си купуваха от моите семки, защото им беше смешно. Защото аз казвах, примерно, кой не купи грузин за мача с Грузия. И те идват и викат, Кембъл, че кажи само ЦСКА, ще купим от твоите семки. И аз им казвам, пичо, аз ви кажа само ЦСКА, ще си купите семки от мен, ама аз съм си лескар. Нищо не кажи само ЦСКА. Викам, добре, само ЦСКА и им вземам парите. Както казват тези от ИРА, не че съм привърженик на ИРА и въобще на атентатите и на този тип политиканстване в позиция на силата, но ИРА казва така: оцелей днес, за да се бориш утре. Като тъпите комунисти. Подпиши декларация, че се отказваш от комунизм. Няма да подпиша, айде разстрел. Бе, подпиши по утре, иди преди какво знаеш, бе. Подпиши да те пуснат, бе. Ма не, той е честен. Като си честен, той е беден. Уж честен. Добре, благодаря ти. Единствен въпрос само. Идвало ли ти някой път да се откажеш, защото всеки се оплаква от Перник, че е малък град и не можело да се работи? Да. Защо? Не знам, нещо не е как се прави. Тогава рискувай, напусни града. Ти лятно време ходиш ли примерно някъде по морето да работиш? Това лято ще пробвам. Пробвай, защото там има страшно много пари и не 50-500 ще изкарваш на вечер. И все пак уважавам твоето мнение за безработица. Благодаря ти много, аз уважавам пък твоето мнение. Ти мене уважаваш, аз но те уважавам. Благодаря на нашия слушател, който успя да пребори 601-130. След това му викам аз телефон, така да звъни с тази активност. В края на краищата това трябва да бъде вашето радио и вашите 2 часа. И не бързайте да се съгласявате с мен. Напълно възможно, не е възможно, задължително да има и противни мнения. Както на нашия анонимен слушател, който дано не се е обидил и дано на неговото семейство да не е такова. Дано не е давал и купувал на сина си апартаменти, коли и да не му е давал пари за дрехи и така нататък. Дано да е възпитал правилно сина си. Но съдейки по моите приятели, които като малки още са получили всичко наготово, те станаха едни абсолютни мухлювци. И ми е интересно как тези хора създаваха семейства, как направиха деца и как плачат сега като вдовица за вдовец, че нямат нищо. Няма, защото те са научени всичко наготово. Излез на улицата, виж какво значи срама да те гледат хората, че ти работиш, а те не работят. Да, срамно беше, признавам си. Продаваш семки, идват приятели. Кембъл до тук ли е докара? До тук. Само че вечерта той, дето е докарал до тук, прибира 400-500 марки. А уния дето не са докарали до тук, отива вечерта и пие една ракия. А пък аз черпа цялата кръчма, защото съм пич и съм ларш. Но това е въпрос, който не искам да обсъждам. Все пак всеки труд
труд има своята цена и научете се, скъпи приятели, че най-важното нещо е самочувствието и самолюбието. Нямаш ли самочувствие и не се ли обичаш, няма ли поне мъничко егоизъм в теб, значи си абсолютен мухло. Но въпросът днес е за бедността, 601-130, сами чухте, че телефонът звъни, но след една песен ще го чуем отново, а сега една преработеност. Един колега, много добър мой приятел и колега, радиоводещ, който твърди, че ако предаването не върви, пускай Тексас и всичко си идва на место. Summer Song. Сега обаче няма да говорим за лятното слънце, първо защото е далеч и второ защото то няма да донесе онази радост, която носеше преди години. Когато по точково време всички чакахме с нетърпение да получим служебните карти от там, където работим, за да отидем 2 седмици на сметка на държавата на море. Днес говорим за бедността. Ето, че отприщвам телефона. Той пък спря да мига. Я? Сега ще е свободно, сигурно. Май прекъсвам. Добър ден! Добър ден! Рекох, че се прекъсна. Слушам ви, мисля, че вече е добре обаче да се представяте, защото аз въобще не крия как се казвам, къде живея. Ето, дори сега ще си кажа и новия телефон. 406-888. Това ми е новия телефон. 088 е отпред. Защото мисля, че един човек, който няма позиция и смелост да си каже името, той просто не трябва да бъде пускан в ефир. Но ако искаш, пък не си казва името, ако толкова те е страх. Ще си го кажа, ама вие не ми дадете възможност за това. Слушам. Людмил се казвам. Слушам те, Людмиле. Виж какво? Много ти харесвам предаването, ама това категорично мнение, което го каза, че българите са мързеливи, изкара 70% българи мързеливи. Мързеливи и неинициативни. Ще не си прав. Обори моето осъждение. Оборвам директно. Инициативи, разбирам инициативни хора до 40, до 50 години, ама за 2 милиона пенсионери, какво ще кажеш? Людмила, мисля, че не е срамно да ходиш, приятелю, пазач някъде нощно време. Стига да има къде. А няма ли къде? Няма, да. Добре, а ти какво си работил, за да стигнеш до пенсия, някакъв специалист и след като... Сега, аз съм пенсионер, ама съм на 40 години. Но какво си работил? Работил съм, не съм работил в трудовия сектор, но съм пенсионер по болест. Нямаш ли някакво умение, което би могло да се прехвърли като работа вкъщи или да ходиш от време на време по часово и прочее? Умения много, обаче няма работа, няма. Има, бе, приятелю, има, просто потърси. Знаеш ли какво ти обещавам? Аз ще говоря с нашите, т.е. с моите началници, направо мога да ти кажа, че ще говоря с Пепи Киров и ти обещавам, че ще направим нещо като трудова борса, защото виждам, че това е най-болният проблем на Перник. Сигурен съм, че има работа за теб, просто не си я намерил. Например, ако беше София, ще да ти кажа, искаш ли да ти намеря, имам семейства, които търсят кой да им разхожда кучетата и дават 150 лева на месец да им разхождаш всеки ден по 2 пъти кучетата. Имам, например, аз, понеже си изгоних любовницата онзи ден, мръсна тапачка, 2 яйца не мога ми свари. След малко ще кажа за децата и я изгоних и сега викам какво да си купувам перални или не. Сега ще плащам по 10 лева на седмица на една жена, която ще ми чисти и ще ми пере. Не, ти не можеш да вършиш това, но сигурен съм, че за теб има работа. Хубаво го говориш, ама трябва малко да помислиш така да го говориш. Лесно е да се говори, по твоите думи, по-добре да си станал съветник на правителството и ще изкараш цяла България богата. Тук 10 години правим демокрация. Ако ми кажеш, че аз поддържам правителството и не ги настъпвам доста яко... е богата. Така че, как го говориш така на думи е лесно. Реално погледнато, особено в града Перник, като не е изключено и в страната в България. Добре, бе, Людмила, ти си на колко каза над 40 години, но примерно още нямаш 50. Ти си ми почти връстник, аз съм на 36. Аз съм на 40. Добре, не се ли замислиш за следното нещо? Вземаш под наем место в някое селце наблизо. Сега. Отиваш, чакай да слушай, ето веднага ти казвам какво можеш да направиш. Аз искам не разсъждавай директно, конкретно за мен и за тебе, разбираш ли. Ама то всеки, ако реши своя проблем... Това нещата глобално. Глобално. Да, защото за мен да разсъждаваш всичко това, което го казваш, не можеш да си прав, защото първо не ме питакахте защо съм пенсионер, защо сте вкъщи. Ти каза по болест. А не по болест, но по каква болест. Така че не има смисъл да директно да го казваш за мен и за теб. Аз говорим нещата изотвътре, как казваш. Людмила, всеки човек, ако свърши своя проблем и реши своята малка България да я направи, както казаха, китна градина, нали всичко ще се оправи? Не можем да живеем само с услуги и препродаване. Трябва да живеем с производство, износ и така нататък, да не се задълбочаваме. Износ не можем да имаме абсолютно никога, защото не сме конкурентни. Значи, държава, за да тръпне, за да стане, трябва да имаме производство
Трябва да имаме износ. Само, не износ, не, само производство трябва да имаме, нищо друго. Това производство, като произведем, не трябва нека да го продадем. Ами ще го продадем на комшията. Не на комшията, трябва да го продадем извън нашата страна, за да влезат капитали и така нататък. Мислиш ли, че можем да произведем нещо, което може да се продава навън, освен селскостопанска продукция? Аз не вярвам, че можем да произведем нещо, което да се конкурира. Ако го направим така, че да конкурира качеството, то ще бъде много скъпо. Ами ние не можем да го произведем. Защо? Защото не сме научени ли? Или защото нямаме технология? А що нямаме технология? Защо? Помисли защо? Защото се закриха всичките заводи, всичките пазари. Ама за какво да има завод, който произвежда нещо, от който целият свят се е отказал преди години? Ама той света се отказал и ние сега не можем въобще да пробием никъде. Ние можем да пробием само с селскостопанска продукция, но искаме да сме високо развито технологично общество, което не можем да бъдем. Българина е селянин, разбираш ли? Той е човек свързан с земята. Това исках да ти кажа. Иди на село, купи една къща, вземи я под наем, направи си един, как се казва там, кокошкарник, продавай яйца и пилета. Мислиш ли, че няма да върви? Ама не, ние искаме да направим примерно магазин. Що? Защото не искаме да произвеждаме, както ти го каза. Благодаря ти, Людмила, за обаждането. Позволявам се да те прекъсна, защото е време за следващата песен. В край на краищата силата на радиото и в музиката, която създава настроение. 601-130. С мъка на сърцето разбирам, че отново продължаваме да търсим вината в глобални проблеми, а не в себе си. Сигурен съм, че няма човек на земята, който може и да говори, и да пише, и е образован, защото, за съжаление, младите са доста необразовани, защото се научиха, че демокрацията да отидат и да пушат в тоалетната, вместо да знаят цикъла на Крепс за лимонената киселина. Ти знаеш ли го? А знаеш ли какво е никотинамин, даденин, динуклеотид, фосфат? А знаеш ли как се определя лицето на примерно на триъгълник? А знаеш ли примерно как е родителен падеж? Не ги знаеш. Ама аз ги знам, защото съм учил. Аз като ходех на училище, ходех да уча. Като работех, ходех да работя. Сега идвам да работя. И ако примерно мен телефона не ми загрее, аз не се чувствам удовлетворен. Не мога да се прибера вкъщи. И не мога да кажа на моя началник: да, днес си свърших работата. Защото искам да чувам вашето мнение. Ако всеки работи така, не знам. Ама трябва отговорност и трябва бачкане. И трябва да си обичаш професията. И затова, мили майки, не казвайте на детенцето си: учи, за да не работиш. По-добре да работи, отколкото да учи, защото толкова и учат. Но за младежта ще говорим утре, а сега продължаваме с една песен, която звучи много весела, в ущърб на предаването.